охлаждане на времето, при което температурите ще се доближат до типичните за началото на ноември. Днес максималните температури ще бъдат между 19 и 24 градуса. Ще има значителна, все още предимно висока облачност. Ще остане ветровито, сумерен на север от планините, временно силен южен вятър. Предимно облачно ще бъде и по Черноморието, където ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. Вълнението на морето ще се усили до 2-3 бала. В планините също ще преобладава облачно време, но валежи са малко вероятни и там ще бъде много ветровито, с умерен и силен вятър с посока от юг-югозапад. Максималните температури слабо ще се понижат и ще са от 11 до 18 градуса. Поглед и към времето в Европа днес. В много райони от континента ще вали. Проливни валежи, придружени от грамотевици, ще има в южните части на Апенините, а също и в западните части от Балканите. Причината – средиземноморски циклон, който ще окаже влияние на времето и у нас. Ще завали през нощта срещу неделя, първо в югозападна България. В неделя валежи на места интензивни ще има в югозападната половина от страната. В понеделник ще превалява на все по-малко места, а във вторник и сряда отново ще преобладава слънчево време на места с сутрешни мъгли. Такава е прогнозата за времето. Сега останете с Денят започва и Георги Любенов.